Старт! Здравейте, пичви! Аз съм Спартаман и не обръщате внимание на скина ми, това е само временно. Това е Максус. Ще го има в описанието, мисля, ако ме искате. Това не се казва Денис Омега. Няма споменавам имена, защото ще може да спомена и Егене. Това съм. Максус заспа. Сега. Чакай сега, дали съм пуснал? Да, пуснал съм зомбиката. Цвете! Максус села. Имате ли слушалки, между другото? Ник. Значи няма се чуваш клипа. Служи си слушалките, бе, човек. Ние не се... Така ти не се чуваш. Не, само вълна. Аз не съм. Тук няма животни. Овца! Не! Еми да ходим да търсим храна. Да. Наклонната черта за. Ей, вече си имам материали за креват. Аз вече почвам да взимам achievement от achievement. Между другото, не знам дали сте забелязали, май скоро ще се свечери. Йеей! Най-скучното нещо в Майнкрафт. Събираш дърво с ръце. А то пас вече стана вечер, бе. Упси! Малък! Непредвиден! Да, той... Но няма че смисъл. Естествено, той никога винаги спира. Нямаме. Чакай сега, пуснал съм зомбитата, само да ви кажа. Аз имам креват, вие се оправите. Ще бъде една дълга нощ. Дай по-врез. Чак поне един меч да си направим. Най-хубавото е, че има зомбита. Козапати! Майран е само на 8, не го винете, че не знае. Крипър! Крипър! Рейдж квит. Мирай! Ще бъда убит от пая. Да, и аз те обичам. Не! Нищо. Аз почнах да огладнявам, между другото. Сам казваш. Крипъри тука, скелетъни овце. Аз съм те опнал. Не! Останах сам, дами и господа. Майнкрафт. Това е един фърс, който ще снимам на лига. Добре, вече имам материали за една въдица. С направ въдица. И може би...
О, намерих равинче! О, yeah! Чакай! Playlist... всички сте опнати! Упс. What? Защо не мога да намеря? Да, господа, сега сме оцеляваме в екстрим. Денис! Ще те банна, ако го напишеш. Имам ли ротен флеш? И на мен ми трябва. Аз. Трол, Денис. Ето ти е меча и ме защитай, докато събирам каблстоун. Защото съм на малки. Не го закача, ако той не те закача. Не виждам. Не знам. 7. Добре. Когато... Не. Йей! Пече ми печка. В фото моя, ама... Сценик, моля те, не визи, че не искаме да пелме поредицата. Помощ. Аз тук купая каблстоун, тук си имал готово. Не, човек, аз не знам как. Това сигурно някакъв бъг от самия сървър. Вие фан... Не. Чакай сега да си видя ачивментите. Кила монстър. Аз ще събирам нещата и ще ходя да си ловя риба, че поне от нея мога да се храня. Аз съм на 2 сърца и 5 бутчета. Вау! Ами луна... Ами скоро явно. Гледайте луната. Крипъри, зомбита, всяко срещне. О, зомби, вилиджър. О, ес, и скелет. Скелет цели... така. Найс. Не са на хард. Чакай! Лаги, защо лагиш? Ох. Защото не знам къде са ми нещата. Twitch! Скелет ме цепи отзад. Виждам те. Моля те, гони ме зомби! Къде са? Мерси. Той е фъра. Тук вижда някой. На мен не. Експито ми, нещата ми, въдицата ми, кревата ми. Беше по-добре от нищо. Защо? Yes! Зомби. Втори рунд, зомби! Не ми даде ротен флеш.
От какво си отровен? Дали ще успя да убия на вещицата? Да, ще успя. Аз съм Спайдър. Аз съм Спайдърмен. Не ми даде пошънка. Ех, че... Гадна ти, бе. Да, си убих точно тогава, ама. Явно късмета ме изневери. Ротен флеш. Ротен флеш. Да. Съгласен. Добре, малко храна. За кой път? Аз събирам тук рота. Къде си, бе? Иха-ха! Нахоро! Ула-ла! Крипър! О, да, я цепи скелет! Цепи крипъра! Цепи крипъра, бе! Цепи крипъра, скелет! Цепи тъпил крипър! Аз съм на сърцето! Амено! Меси! Може ли ми върнеш поне мечи? Ей! Дай, бе. Аре, бе, моля, бъдем гадни. Ники, спирам сървъра, дай ми всичко. Имам... Добре. Каменната кирка. Каменната кирка и целият кабелстон. Така. Това не е целият ми кабелстон, имах 13. 13 имах. И брадба имах. И крафтинг тейбъл имах. И печка имах. Той ми взе... Гледайте кръвци игра. Но ме гадно, че махнах. Върни ми въдицата! И кревата! И кревата! Кревата ми! Ела тука! Ще гоня! Аре, Ники! Не мога да гониш целия мап. Докато срещна Хиро Брайан и умра от него. Пипнахте! Ти го... О! Намерих се пещеричка, в която няма нищо. Бла-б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 ла. Оф! О! Кол! Кол! Много кол! Шанс. Бенчмаркинг. Вау! Максус реши да си направи бенчмайнинг, като аз му дадох. Рейдж Майнкрафт епизод 1. Ето ти поредица. Рейдж Майнкрафт. Айрон. Еми на цейс може да снимам малко. Пауза! Отново след рекламите. Кола тук си е за мен. Двайсет. Но толкова беше нещата. На мен. Трябва ми фън. О, да. Събота и неделя. При мен е същата ситуация.
Чак пак с много. Как? Аз съм... Моята раница тежи до 10 кила. Еми аз всеки ден си ги нося, аз нямам шкаф. Имам шкаф, ама... Майко! Помощ! Два скелета тук ме гонят. I don't want to kill you, I want to kill you. Woo! Че хубава пещера. Нищо няма. Освен кол. Тук някъде няма някакво друго разклонение. И не знам как бе, Марти. Наистина не знам как. Създанието пробвахме. Опитахме се. Защото читваше. Ето замръзва. Оф, трябва да се махнем от тук. Яс! 3 пръчки, 2 стринг. Гъби! Кокошка! Не докато ако аз се убия. Каква? Казвай. Кажи я тук, деца. Пътешествия съм. Чакай тук две пилета да убия. Телепортирай си те част от тук убиемени кокошки за храна. Денис, има ли изненади? Денис, има ли изненади? Каква? Никола, може ли гъбите ми? Не, от него той ми даде само на гъбка. Ох, така. Рип, Рип Мариан. На мен пък не. Гъбите не седат, трябва да ги направиш на супа. Две гъби, две от тези различните. Яйце. Последните няколко сървъра нямахме на успех с храната. Постарай си. Това е резултата, но все. Extreme Hills. Езерце! И не намерил нищо.
Уоу. Ей, това искам да го снима. Някой... Ето ги очите. Очите и устата. Скриншот! Опа. Скриншот! Скриншот! Ай, ти верно ли имаш коментари? Ти верно ли имаш коментари? О, пилешко. Къде бе? Не. Абе, споделяй бе. Бе, тук какво? Ей, ще памна. Нали, аз се очудих. Да, на дедрено. Мяу. Тука... Майко... Да продължи ли? Не, стоя си... Не знам, боботя си само нещо. Кои скират. Бе, я свърши без мене, бе. Тук ще ме оттръгат. Ако ще Денис да свърши с тебе. Денис, що лехни? Абонирайте се с Спартаман. Ако ме намерите, ако не ме намерите, честито. Ще съм. Музика за... Rage Minecraft. Не, Ragecraft. Тоест, нали, Rage, които... Най-сетне намериха ръка и ще може да си убия риба. Някакъв крипър ме гледа сам. Аз съм един от тях. И Даните сигурно е друга. О, крипи! Липсваха ти крипи! Но ти на мен не липсваш крипи! 2 сърца съм, Максус, моля те да... Максус?
Може ли да дойдеш до мен бързо? Да дойдеш до мен, защото аз съм с две сърца. И съм в някаква долина. Което е яко. Кокошка! Кокошка, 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 кокошка. Изгуби ли айрон, между другото? Четирса айрон. Що не ни извика и ни да копаме? С крънза. И каквото не съм. Аз съм ли останах? Не! Обвясля. Абе, чак сега си малко ще дам линк към страницата ни. Към моята страница. Уха, full gold зомби. Екшо. Уохо, тук е един голд зомби. Спайдър отзад. Ами, с теб направих първи два клипа на лига, ама те ще се бъдат премахнати, защото не действат. Това почваме играта. Как не ми дръпна нито един армор, бе? Аз лепвам. Така ще си кача и аз и новия клип. Той е дет направихме с Никола. Аре да направим един клип на лига. Аз забравих, ще снимам. Довиждане, чао! Няма да се видим скоро, сигурно.